Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще правим недър портал. Ще са необходими обсидиан, огън, пясък на душата, брадавица от ада и дървени айтами. И сега гледате как нашият хакер Никол го прави. И от предишните клипчета вие знаете колко добра и бърза е тя. И гледате как се строи великолепния недър портал. И сега, както винаги, ще задам няколко въпроса. Секси ли си? Абсолютно да. О, дами и господа, тя каза, че абсолютно да. Това е такъв пълен обрат, дами и господа. Никога знаем, че тя е толкова се фука, но чак толкова достигна границите на предела. Но сега стига сме мърморили и чакаме с нетърпение да стане недър портала. Седим и бем се. Чакаме. И ето го портала, дами и господа, недър портал, великолепния недър портал. И сега се телепортирахме, не знам къде, в някой си друг свят. И не ми стига въздух. Стана червено, сякаш сме в ада. И ние сме в ада. Вижте колко съм умен, въпреки че не знам как се казва тази игра дори. Бъзъкам се знам, казва се Minecraft. И така. И тук има някакъв педерас, дето ще му ибем путката майна. И сега цепим го в хуя. Въпреки че той няма, но да не обиждаме човечеца. И сега уж се връщаме в нашият як свят. И омага, тук сме отново. Забравихме нещо, но не знам какво. Сега... Слагаме някакви купченца. Нещо прави нашият хакер Никол. Какво... Това е всичко от нас, пичове. И чао!